Технически университет София с ръководител Диляна Колева. Университет за национално и световно стопанство с ръководител Стефан Стефанов. Университет професор доктор Асен Златаров, град Бургас, с ръководител госпожица Яна Вангелова. Добър вечер, дами и господа! Добър вечер на най-голямото събитие на годината! Летен университет 2013! Искам да ви чуя колко сте шумни тази вечер всички! Искам да повторим обеда и следващите дни да бъдем най-веселите и най-готините! Летен университет е традиция на националното представителство на студентските съвети, която се провежда повече от 10 пъти. Участници са били повече от 20 000 студента от 50 висши училища на България. Аплодисменти за организаторите и за всички, които се постараха за вас тази вечер и се надяваме на най-невероятния ви престой. Ще пеем малко по-късно, обещавам. А сега искам да започнем с приветствията и с официалните лица, които първо ще застанат тук на сцената, за да ви поздравят. Госпожа Светлана Дянкова, заместник-министър на труда и социалната политика. Здравейте, прекрасни млади хора! Искам да ви поздравя съвсем официално и не толкова официално с провеждането за 13-ти път, доколкото разбрах, на този летен университет и да поздравя за усилията организаторите на това изключително уникално събитие, най-важното за годината, както каза и нашия водещ. И искам да извикам тук при мен господин Ангел Георгиев. Ангел, ела тук да ти връча поздравителния адрес от Министерството на труда и социалната политика. Ще го прочета официално, за да подчертая официалния момент на това откриване на вашия летен университет. Уважаеми господин Георгиев, приемете моите поздравления, моите поздрави за положените усилия по организацията на летен университет 2013, който ще се проведе от 23 до 29 август 2013 година в Албена.
Министерството на труда и социалната политика подкрепя инициативи като тези, защото за нас младежките организации са важен партньор в реализацията на политиките, насочени към заетост и квалификация на младите хора. Като доказателство за това е и предприятие от Министерството на труда и социалната политика национален план за изпълнение на гаранцията за младежта, чрез който България ще усвои от Европейския съюз през следващите 2 години около 100 милиона евро за стимулиране на младежката заетост. Уверена съм, че дискусиите, които ще проведете по време на семинара на университета, ще бъдат полезни, интересни за вас, българските студенти. Вие ще можете да се запознаете както с възможностите, които държавата предоставя за образование, така и с очакванията на бизнеса към младите специалисти. Пожелавам на всички участници много положителни емоции по време на форума и ползотворна работа. Това е официалното. Заповядай. И сега неофициалното лично от мен, вече не като заместник министър, като човек, който е бил студент. Доскоро и сина ми беше студент. И общо взето съм все още на тази студентска вълна. Искам да ви поздравя, наистина искам да ви кажа най-вече да бъдете здрави, да бъдете недоволни, да бъдете амбициозни, да бъдете взискателни, да бъдете любознателни, да искате повече за себе си, да искате повече за вашите родители, да искате повече за вашата държава и от вашата държава. Това ми се струва, че е много, много важно. Бъдете непокорни, бъдете настоятелни във вашите искания и във вашите търсения. Не се примирявайте с това, което ви се предлага. Мислете, отстоявайте си го и го направете така, както вие смятате за добре. Пожелавам ви много успех, пожелавам всички да станете много добри специалисти, да останете в България и да работите за вас, за нашето общество и за всички ни в края на краищата. Живи и здрави! Благодарим ви!